Седмицата стартира по най-добрия начин за всички футболни фенове. На 17 февруари се подновява битката в Шампионската лига, а първите срещи са Пари Сен-Жермен, Челси и Шахтьор Байрен. На следващия ден са сблъсъците Шалке Реал Мадрид и Базел Порто. В четвъртък са двубоите в Лига Европа. През уикенда ще бъде доста тихо от към дербита и за разлика от друг път няма да имаме големи мачове. Във вторник Цветан Соколов и Халкбанк ще имат тежка визита на Белогорие в реванш от плейофите на Шампионската лига. На следващия ден Асеко Ресовия и Николай Пенчев приемат Фридрихсхафен, а воденият от Мартин Стоев отбор на Томис е гост на Локомотив Новосибирск. В четвъртък Зенит на Теодор Салпаров е домакин на Пияченца. Същия ден, но при дамите, Вакъв банк на Елица Василева приема Динамо Казан, а Волеро на Добрияна Рабаджиева е домакин на Кан. В петък и събота са срещите от поредния кръг в Националната волейболна лига пред мъжете и жените. На 18 февруари в шведския зимен център Фаун стартира световното първенство по ски северни комбинации, където ще чакаме с нетърпение и голям интерес битката на ски бегачите и ски скачачите. Световната купа по ски ще има по 2 старта през уикенда. Мъжете ще са в австрийския център Заалбах, а дамите в Марибор, Словения. Актуална информация за всички предстоящи спортни събития следете на sportvox.net.